А Украина е ликвидирала проруски депутат в Луганск при атентат с кола-бомба. За това съобщиха от разузнаването на страната. Руските атаки срещу енергийната инфраструктура на украинска територия продължават на фона на задаващата се зима. Междувременно от G7 отново заявиха, че продължават да подкрепят Украина във войната. През последните седмици Русия е атакувала енергийната инфраструктура на Украина най-малко 60 пъти според местните власти. От Украина заявиха и за още цивилни жертви при руски удари в Донецк. Съобщава се и за атаки с дронове в Херсон и обстрел в района на около 20 населени места в Харковска област. Междувременно украинското разузнаване заяви, че при атентат с кола-бомба е ликвидирало депутат в Луганска област, който бил част от проруското сепаратистко движение от 2014 година насам. На този фон от G7 отново заявиха твърда подкрепа за Киев. За да поставим Украина върху солидна основа през следващата година, трябва да й помогнем с няколко неща. Първо, да продължи да отвоюва територията си. Второ, да изгради военна сила от световна класа, за да осигури максимално възпиране в дългосрочен план. И да се изясни на президента Путин, че не може и няма да надмогне Украина. И не може и няма да надмогне всички нейни поддръжници. Американският държавен секретар заяви, че на срещата на външните министри от G7 са обсъдили и отношенията с Китай. По думите му, страните ще продължат да реагират спрямо действията на азиатската държава в Южно и Източно Китайско море. А Владимир Путин коментира, че военното сътрудничество между Китай и Русия става все по-важно и обвини Съединените щати, че покачват напрежението между НАТО и азиатския регион. Засилваме отбранителните си способности предимно чрез съвременни военноморско и въздушни учения. Правим това редовно и взаимодействието ни непрекъснато се повишава. Русия и друг близък съюзник на Китай, Миянмар, за първи път започнаха съвместни военни учения по вода.